Ето това е входа на Марина Диневи. Планът е там, строи се, достроява се. Ето тук прекрасното море. Ето. А ето тук това ще бъде входа на Марина Secret Garden. Да се разминеме. Ето. Тук тръгваме на пътеката. Така. Гледката е уникална. Това е пътечката. Ето. Сега тук това барбекю трябва да го взема. Ще направя един детски кът. Така. И ето вече пристигаме тук отново. Ще има едно Secret Garden голямо написано. Тук ще има много цветя. Ето така. И от тук или се качваш. Ето така. Може и от тук да продължиш. Може и от тук. Ето тук ще бъде великолепно разположен ресторант, чатите и всичко. Ето. Тук, като седят клиентите, си представете каква гледка ги очаква. Най-хубавото место. Ще бъде уникалният ресторант. Всичко е равно, ще има много трева. Заравнено. Така. Ето тук си седите. Това ще е, примерно, една маса. Представете си вечерата и колко е романтично. Ето. Тъй. Ето тук. Тук ще има кухнята. Тук ще е тоалетна, след това там почва кухнята. Тук ще има кухнята, тук аз ще творя и тук ще работим тук в това пространство. Представете си, бачка си и гледаш това нещо. Ето. Тук ще е най-хубавия ресторант. Как се ражда. Ето виждате как се ражда един от най-хубавите ресторанти в света. Ето. Тук съм оставил малко пространство отстрани. Леко ще го скриеме, да може персонала и той да си седи ето тук, да си, като почива, може да си седи тук, да отпочине, защото е много важно. Ето долната част. Тук ще бъде много красиво. Ето така. Тук. Следващата година може да направим тук още един ред с маси. Красота. Красота. Така. Ето пак да си покажа аз кухнята, къде ще бъде. Ето тук. А от тук има пътека, която може и от горната част да се влезе в ресторанта. Айде. Пак завършваме местото. Ето прекрасната гледка. Несебър се вижда от среща. Прекрасно.
Чао от мен. Чайки глароси.